Здравейте, приятели! Днес ще продължим темата от предния път с целеполагането и ще надградим следващото ниво на темата. Да обобщим с няколко думи. Предния път разгледахме как човек да си поставя финансови цели и съответно, тъй като това е в основата на успешните финанси, много е важно да имаме конкретна и ясна финансова цел. Вече след като сме преминали този етап от финансовото целеполагане, базовата част, вече след като сме преминали етапа от базовото финансово целеполагане, минаваме към следващата тема, която е всъщност обществена финансова цел. Защо тя е важна и защо човек трябва да има обществена финансова цел? Една от основните причини да има обществена финансова цел е всъщност той да бъде много по-достоен човек. Накратко казано, но обществената финансова цел, по принцип, тя позволява на човек да генерира много по-голям приход. И от друга страна, там вече средствата, които са му нужни, за да я постигне, и прихода, който той ще генерира, реално погледнато, ще бъде доста по-голям. Затова е важна финансовата цел в живота на един човек. Може би добре да започнем с основните елементи на обществената финансова цел, какви са и защо са важни при нас самите, като хора. Встъпателно бих казал, че обществената финансова цел, защо е обществена и защо е финансова. Първо обществена, защото това е начина, по който искаме да подобряме целия свят и хората около нас, които живеят. Като обществената финансова цел може да бъде в 4 основни посоки, т.е. реално начина, по който искаме да променяме живота на хората. Всъщност, 4 основни посоки са здраве, финанси, семейство и смисъл на живота. Това са 4 направления, които човек може да си избере и да реши да развива своята обществена цел. Защо финансова? Защото все пак друг механизъм, чрез който да измерваме, освен финансовия резултат. Това е може би най-точният начин да измерим реално каква цел искаме да постигнем и всъщност дали сме я постигнали. С няколко думи обществената финансова цел, ще дам пример как може човек да се определи. В принцип трябва да бъде много конкретна. Като ще дам няколко примера, после ще дам и няколко въпроса, върху които може да размислите, за да може и вие да се опишете обществената финансова цел. Разбира се, ако не успеете, може да се чуем и да изговорим какъв е варианта човек да се подготви и да има ясен план като цяло, освен да се поставя лични цели, обществени цели и как всъщност да започне да ги постига или да работи в тях за първо четене. Съответно може да свържете с мен на моя телефонен номер 08 777 99 166. Ще оставя линк отдолу. Ще оставя номера отдолу. Конкретна финансова цел може да бъде, примерно, ще дам пример с здравето. Здравето е така, днешното време много хора казват, че смисъл за здравето, но реално погледнато, като човек провери колко пари заделя за здраве, реално се показва, че не е точно така, че той всъщност не мисли за здравето си. И така да го кажем, здравето, как може обществена цел да бъде здравето. Примерно, избираме се обществена цел да е здравето и да търсим вариант как да я създадем. Една обществена цел, за да може да се ориентирате, би могла да бъде как да подобря живота на 100 000 семейства посредством добрата храна. Примерно, било то да им помогнат да се осигурят възможно най-добрите продукти, които да се хранят, за да могат те да избегнат боледувания, слаба имунна система, то пак има връзка, но ниска мотивация, тъй като храната тя отговаря и за мотивацията на човек, и за всички процеси, които са вътре в организма му. Реално обществената финансова цел може да бъде в тази посока, примерно да помогна на 100 000 семейства да се осигурят най-доброто решение от гледна точка на хранителни продукти. Как това да стане? Може да създадем бизнес, може да създадем препродажбен бизнес, може просто търговия, ако намерим добри източници на такъв тип продукти, просто да препродаваме с някаква надценка или нещо подобно. С правилния процес, разбира се, търговски. С правилния търговски процес, разбира се какво означава търговски процес.
Това също може да го изкоментираме, ако ви интересува. Просто трябва да ми пишете по Viber. Та с няколко думи, това може да бъде една обществена цел. Примерно на тема финанси, пак ще дам пример, да може да се ориентирате какво може да представлява една обществена финансова цел, тема финанси. Примерно тя може да бъде строго индивидуална за всеки, като един пример, който мога да дам, лично със себе си. Моята лична обществена финансова цел, която до момента съм си генерирал като идея и съм стигнал след близо 2 години работа в тази посока, как да подсигуря на 100 000 човека финансите или всъщност как да осигуря на 100 000 човека 2,3 милиона евро за непредвидени здравни събития. Реално погледнато, това може да бъде конкретна обществена финансова цел. Може да бъде и друг типаж, но давам пример как всъщност да го направя. Аз съм намерил начин чрез застраховането, примерно, тъй като това е много добър механизъм. Човек има достъп до такъв тип решения много лесно. Тази обществена цел има шанса да не успея да я постигна в моя живот. Може моите деца после да я продължат, и внуците. Зависи как ще се развият нещата. Та много важен момент тук е това, че има яснота, нали, колко човека искам да го направя за тях това. И вече, значи какво казахме? Здраве, финанси, семейство. Примерно на тема в семейство, каква може да бъде обществената финансова цел. Пак ще дам пример с числото 100 000, защото ма кефи. Реално погледнато може да бъде да реша проблемите с създаването на семейства или да реша проблемите на 100 000 семейства, които са свързани с взаимоотношенията помежду им. Тоест, искаме да подобрим комуникацията ли, искаме да подобрим генерално взаимоотношенията ли, искаме да подобрим начина, по който отглеждат децата си ли, искаме да създадем възможности, които да имат възможност да кажем хората да имат повече деца, защо това е важно за тях. Може да бъде и такъв тип обществена цел на тема семейство. И четвъртото е обществена финансова цел на тема смисъла на живота. Може би това е най-трудното нещо за осъзнаване и за чисто математически да се изчисли това, тъй като тук говорим за това да помогнем на хората да осъзнаят какъв е техният смисъл в живота. Може би това е най-трудното и всеки човек се пита как хаджиба да стане тази работа. Всъщност не е много лесно. Чисто за себе си съм го изчислил като концепция, горе-долу имам яснота на къде мога да се насоча силите, но примерно с смисъл на живота той може да бъде и от гледна точка на това по какъв начин искам да подобрявам живота на хората. Примерно моята работа дали успява това да ми позволи да го правя с хората, колко човека искам да им помогна да имат смисъл в живота, пак може да си изберем число 100 000. И примерно в случаят избирам си смисъла на живота като ниша и оттам почвам да мисля какви варианти имам. Примерно мога да създам бизнес, който да вдъхновява хората и да им дава смисъл за техния живот. Да кажем бизнес на тема култура, вдъхновение за хората, примерно свързано с изкуството, на тема исторически реализъм. Това нали, някаква тема, която може да бъде вдъхновяваща за хората. Лично аз съм го видял как работи при мен, при други хора. Това може да бъде един удачен вариант да помагаме на хората да имат смисъл в живота си. Пък е доста достъпен. Все пак трябва пак да инвестираме някакви средства. Но чисто, за да може да се ориентират, давам няколко примера какви могат да бъдат обществените финансови цели на тема 4 посоки, които са основните и важните за хората. И смисъл живота може да бъде точно това. Може и да бъде да създам компания, която да успява да кара хората да имат смисъл на живота. Тоест тя да им дава смисъла да живеят, да работят и до такава степен да развием организацията, че тя всъщност да променя фундаментално живота на хората. По този начин. Да ги вдъхновяват, че работят тази работа и да бъдат стойностни и значими и те да се чувстват така, че работят тази работа. И така с няколко думи бих казал, че това са няколко направления, върху които може да помислите как да създадем обществена финансова цел.
Няколко въпроса, които могат да ви помогнат също в ориентирането, могат да бъдат на тема в коя посока искам да работя, за да подобря живота на хората, да изберем от четирите посоки. После друг въпрос. Кой съществен проблем ще се промени за хората по осезаем за тях начин? Той ще бъде решен след 10 години, ако работим в посока тази обществена цел. Също така, колко човека ще се променили след 10 години на база тази промяна, която ще въведем в живота им. И какво ще бъде различно за обществото, ако работим тази посока в следващите 10 години и каква ще бъде тяхната генерална промяна. Това са някои въпроса, върху които може да си отговорите и съответно да ви помогнат да се ориентирате по-лесно. Примерно изберете си едната сфера, здраве, тези 4 въпроса. Примерно изберете си тази сфера здраве, тези 3 въпроса, отговарям се. Избирам си финанси, пак същото. Избирам си семейство, пак същото. Смисъл на живота, пак същото. И по този начин много лесно може да определите коя е посоката ви. С няколко думи, това бих казал, че беше същността на това видео. Искам да ви споделя, че не е много лесно да се определи всеки човек обществена цел. Някои успяват много лесно, някои не. За някои това да се определиш обществена цел е промяна на целия живот, тъй като ако се примерно зависим от, да кажем, хазарт, алкохол или наркотици, няма как да се определиш обществена цел, тъй като ти първо трябва да промениш своят начин на живот, за да можеш да почнеш да мислиш как да промениш живота на хората. Това по принцип е и също много спорно, като получава се противоречия при доста хора по този начин. Как ще постигнат някаква цел или как ще променя живота на хората, като не съм променил своя. Има много нота и зата, но тук фокусът трябва да ви бъде точно и конкретно върху обществената цел. Ясно е да я опишете и там вече като я опишете, тогава много по-лесно може да си изпълняте личните финансови цели. Понякога човек, докато не започне пък да се изпълва личните финансови цели, не може да мисли върху обществената си цел, тъй като истината е, че когато ние не сме удовлетворени от живота, няма как да търсим начин да удовлетворяваме живота на другите хора. Много благодаря, че отделихте време за това видео.